Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаема госпожо Саватева, вашият въпрос, всеки да каже дали е бил цензуриран, ми напомня... Моля за удължаване на времето. Удължете времето. Ми напомня за писмото на един български министър-председател до главните редактори на медиите, дали ги цензурирал някога. Имаше и такава ситуация, което само по себе си също е форма на натиск. Факт е, че тази класация, независимо дали я приемате или не, се прави и се базира на мненията на журналисти. И мненията на журналистите прогресивно показват, че България ситуацията с свободата на словото става все по-лоша. От името на кого тогава защитавате? Работещите журналисти казват, че нещата не са добре, а вие казвате, трябва да застане в тяхна защита. Защитете ги, като признаете проблема. СЕМ също има голяма отговорност в това, което е причината лично аз и моята парламентарна група да не приема техния отчет. Това е отбиване на номера. Това е отчет проформа, написан просто, за да представим някакъв документ, че сме работили. Съжалявам, те нямат чак такива големи правомощия, но самия факт, че тази тема отсъства от техния отчет, говори, че в държавата има проблем с свободата на словото и това трябва всички да си го признаем. Благодаря. Благодаря, господин Симов. Трета реплика. Има ли?